Вой! А! Тук някакъв падна, чакам да... Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем GTA 5 трансформиращо сумо с монстъра. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зидите всеки ден. До вечера ще бъда на живо, като както ви обещах, ще играем GTA 5 ролплей. Така че очаквам ви в стрим канала някъде около 19 или 18.00. Когато си приключа с останалите задачи, просто пускам лайфа. И така, а сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Опа! Монстъре! Еледжи! Елегиала! Господин мотор! Оле! Да, 11 човека, ама бяхте 11 човек. Десинк! Десинхронизация. Мале, Васе, какво направи ти? Аз не мога да го настигна. А, това видя ли го? Какво направих аз? Гус. Браво. Гай, сега какво направих аз? За тебе внимай, той е много мощен. Той е с... тупата изпусна. А не, те... Той е го пич. Това? Не знам, обаче направо ме съсипа. Не те съсипа, той те изпусна тотално. Не тръгвай натам. Чакай. Жули по... О, what? Майко мила! Давай. Слушай сега, много добре ме слушай. Слез по сините. Давай, бързо. Махам се тук. Този е назад, ма, давай. Дали да не набия спирачки? Власти се черно в знака. Диди! Знака! Браво! Хайде сега, гушни дървото до края на живота ти. Чакай! Мръдни се, бе! Буши това дърво! Ай, това идва да те асистира! Ай, сега ще те изблъскам! Това само те... Мале, какво му направиха на твоя? Нашия умрял, обаче. Мъртва си. Не съм. Кой се опита това? Аз съм фантом! И съм сам. Ама не си фантома от фасмофобия, за жалост. Какво си мислиш ти, бе? А! Рега, ти това ще нападне. Буско, дай ви се, имаш хикс. Трябваше да го блъснеш във вратата. О, сам видиш. Готино ли ти е? Готино ли ти е? Има поправка. Не. Ще вземе! Ще я вземе там. Той е, там има поправка. О, той си за... Мале, този... Смени го, довери ми се. Инсърджента срещу фантома, той ще размаже. Да, знам. И се надявай да получиш нещо, което влиза под инсърджент. Пъпало. Няма да вляза с бъфъл по инсърджент. Ти си като бисквитка за инсърджента. Там... Има проблем обаче. О! Знаеш какво? Лоша идея да стоиш тука. Чакай. Граулер. Това е добро май. Спойлера е много опасен. Ще те закачи. И не си толкова мощен, колкото си мислиш, че си. Ето. Аз се опитвам да ги накарам те двамата да се блъскат. Човек Крис губи ли спечели? Те просто ще играят до края. Бони! Ела, господин инсърджент. Е, не, той така ще спечели 100%. Аз не мога да го убирам. Съжалявам, аз бих направил същото, което и той прави. Иначе по... Дай ми, моля ти се, ново нещо! 10-9. Няма да ми даде. А, тули... Айде, тулюпа е гус. Гус. Сега ще ми е густичко. Реве ми се. Просто му влез си, без това ще пречука. Няма смисъл да влизаш в кръга. Ще се опитам. Ще те пресрещне ли? Не. Ще ги накарам те двамата да се блъснат. Брат, преси си един сержанта да падне. Още имаш време за... Не, стой. Не! Не! Няма, това е с... много тлъст, не може. Твърде добра кола беше той. Оле, с какво почвам? Не! Аз съм с... Рапид нещо си. Какъв е то рапид? Смяна! Такси! Не. Минатор, брат. Знаеш какво, отивам да усъкатя тези по-нежизнените.
Дидио, снеме вас, кубе, аз съм нежизнен, ме не дей! Този е нежизнен, да. Тръгвам след тебе обаче. Не, аз ще сменя. Оле, даде ми! Всъщност това не е май... Кристиане, браво! Не, не, какво ме блокира? Дай ми да сменяме колите. Така, този е усъкатен. Да, да не се цялата планета. Тези не играят. Чакайте тогава да ги... разкараме от тук. Това е. Така. Добре. Някакъв вапит. Марто обаче идва. И май си ме е харесал. Ето си го харесал. Да, Марто си ме е харесал. С лесна клас отиване. Трябва да го сменя той чудо. Здравей, монстре. Йес, остана стал. Оле! Много, много лошо. Кажи вас е, какво е това лошо. Монстре! Ще те пожаля. Остави ме, нека поживея. Оставихте, не видя ли? Не те ли я сам да искаш още на всичкото отгоре, след като те оставих... Леле, моля ви се, дайте ми хубава кола! Леле! Още по-голям кола! Ей, братане, братане, съжалявам. Абе, пич, те се взял срещу мене, няма да стане това. А този се е трансформирал някъде. А те ще ме преследват всичките. I need some help! Добре, трансформира го. А! Еме, гонят още ли? Здравей! О! Вей, какво му направих на... Ой, шит. Човек! Сърцето ми спря в този момент. Нашия го уби. Леле. Мале, го кара, взема поправката. Леле, не успях да го убия! Ще се мре. Не мога да му я взема, ще се поправя. Аз се махам от тука. Тоест буса трябва някой дебел да го блъсне. Аз се, дай да се съюзим срещу този автобуса, че аз не мога да го убия сам. А, този ми взе поправките, брат! Лети! Трябва ми репер, трябва ми репер. Давай да се редуваме в задницата му един след друг. Тук има трактор. Трябвам да взема поправката бързо. Ой, шайца. Така. Добре, нов съм. Аз този трактор не мога го мръдна. Има трима зелени, брат. Леле, аз съм сам. Монстър, аз си ти срещу зелените. Не знам как ще ме фанем автобуса. Чакай, чакай. Идвам да изшивам трактора. Не, той ще ме гази просто. Върнахме трактора. Дидеус, матер! Деле! Не, брат, автобусът е много счупен. Автобусът е много счупен. Аз не знаех, че ще ми направи чак такава тапардоска. А! Аз съм сам срещу трима. Дали да сменя, не знам. Не си заслужава май риска. Ще се опитам да ги тролна със скорост. А, един я падна със скоростта ти, да. Добре, точно стара трактора. Еми... Васе, този автобус трябва да го удреш отзад. Отпред, ако си си аут. Да, знам. Аз опитах, ама съм с твърде лека кола. Ударя го два пъти и... Оле, трактора обаче е много тежък. Трактора е слаб отпред, автобус е слаб отзад. Имаш място къде да го удариш. Браво. Не, не, не. А! Трактора го държи да не мърда. Ааа! Паваст! Направя същото, което има. Паваст! Много хубави неща получават някак. Ей, направо не ми е писано, бе! Трябва да пренапишем историята. Че я пренапишем? Бързо. От сега започваме да пренаписваме всичко. И ми даде лимузина. Пак ми даде Fire Truck. Fire Truck. Къде си? Ето. С това камион. Къде има? Леле, това ми помогна. Браво, братле. Какво правиш? То смяната май ще ми зареди обаче. Какво правиш, бе? Охо, този стриколката ще реве. Защо се цъмбурите? Ей, джок такъв! Защо червеният е? Падай. О! Басе, тоя ме таргета ще ме гониш от моят отбор да ме убива. Да, знам, видях. Гледах. Какво прави това, бе? Не знам, но аз тука гледах какво направих. А, мале, какво се случва? Не мога да пръскам вода обаче.
Аз се махам от тук. Скачам. А, там има един от нашите, който е дебел и го притесняват. Брато, идвам. А той... О! Така! Помогнах му. Благо! Давай да ги бием, братан. Черен сблъсък с този. Избягам и. Трябва ми репер. Ма трейбала. Моя къде отиде? Моя къде отиде? А така! Заповядай, братчето ми! Издаси ли го! Давай! Браво бе! Браво бе, Благо! А така... Еми това трябва да го спечелим, ние съжалявам. Камион, камион. А! То... Кво стана? Знаеш какво, аз се жертвам за тоя. Този направо го изнасилвам. Това е супер клан. Е, каквото иска да взима? Портна, бе. Давай! Лице в лице! Елай, мишка! Светан Хариз. Гледай как сега ще бяга! Никога, еми няма, той бяга. Аха, давай, давай, давай! Браво. Красота. Ай, джиджи. Лягай! Удри! Така, от кой отбор съм? Малко тъмичко ще бъде. Чекай. 120 секунди, бац. Оле, смелите, защо са такава във въздуха? Има и такива, които не са, де, но... Имам ли време да с... Да, а, мотор, мерси. Ти с какво си? Аз съм с още първоначалната. Е, сега сменям. Не, съм виждам ха... пътя дори, толкова е тъмно. С Х21 съм. О, майната ти. О. Леко. Защо навсякъде има само мой? Аз не съм видял един чуш. Окей, кара, кара. Това вече се кара. Да, кара, кара. Заминавай. Е много добра. Мотора толкова го разбих, че изчезна. Те аз не мога да видя... Не по... Сашко ми звъни. Въй, какво става тука, бе? Не знам, аз съм се фокусирал да ударя който и да е в момента. Ела тука, ела, ела, ела. А, не ме разбирам, съжалявам, много съм се засилил за да спра. Идва мой! Давай, давай, давай! Оп, убихме го. Така, един по-малко. Не му говориш на мен, защото аз правя нещо подобно. Само, че ние сме повече. Ти от кой отбор си? Розовите. То се самоуби. Как се слиза най-отдолу? Ама, то ние сме най-отдолу. Как се слиза най-отдолу? Аз не съм най-отдолу. Така, стой, стой, стой. Знаеш какво, братле, няма да се бия с теб едно в едно. Идвай долу. Ето или го. Никъде. Оле, то колко етажа е имало, монстър е. Чудолинка, какво правиш, бе? Кажи, бе. Кажи, бе, Васе. Кажи, какво правиш, чудолинката? Що бягаш? Аз искам да те цуна отзад само. Не, въобще няма да те... Я се разкарай. Ладе, защо бягаш? Само леко ще ти лизна бронята. Само леко ще ти лизна бронята, казах. Йоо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 . Така, това какво е, бе, брат? Аз не знам къде е зоната. О, направихме някакво комбо с нашия, добре. Ай, шит. Бягай, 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 бягай от нашия отбор. Жълтия е надолу. И къде си? Загубих те. Опак, не, няма да рискувам. Бат, да аз скачам. То... А! Ти ми се игра, той игра! Кво стара? Рашко се телепортира! Брат, кажи ми, че го убих. Не, но го трансформирах. What? Предполагам, видях какво направих. Да, видях. Ти пред мен умря. Въпросът е сега къде ще бъде обаче финалната зона. И ние сме три в едно. Къде е жълтия?
изчезна. Брат, къде е жълтия? А той е долу. Май. Так. Да, ето го. Имаш ли пакета у вас? У вас? У вас? Добре, зоната е долу. Което е топ. Еми, GG. Това би трябвало да го спечелим. Много късно се метна. Рано да е. Чакай, че... Що късно, бе? Нашия какво направи, психопат? А, и този се метна също твърде рано. Ти трябваше да си мърт. Оя пич май е далтонист. Пате, наша! Да бате, вашия направи камамазус. О, брат, защо бе? Загубихме. Вашия направи камамазус. Човек, даде ми Стромберг. Аз Стромберг не сменям никога. Тази кола остава до край. Защо си го причиняваш? Стромберга е най-добрата кола. Сега ще взема и Сърджънт. Това е най-мехико опционалния автомобил в тази игра. Давай, Стромберг! Лукас, ще му скоча! Брат, като котка му скочих на Лукас. На Лукас. Това ще видиш ти какво ще се случи с Стромберга ти. Моя ден. Така. Олеле! Въди това зеления. Леле! Това, колко ме прецака, щях да се самоубия за малко. Проблема беше тук е, че те ми влязаха към 50 човека. Единият, който ми влезе, го размазаха, а другите като дойдоха. Реали бе? О, той не мога влезе отдолу с самосвала. Да тук няма ли смяна някъде? Чакай да се кача нагоре. Линейката, бат. Пате, защо има толкова зелени, бе? А, той ще се самоубихте. А, той верно се самоуби. Аз имам животи. Знаеш какво? Не, не скачам. Не, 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 много е добра. Бърза е, бърза е, бърза е. Не, бе. Това е по-бързо. Това е огромна грешка. Да, ма не е тежко. Ти иди за самосвала. Чакай, чакай. Самосвал. Веднага. Този е на един гръмна. И да, тук като на едно ще си гръмне. Давай, отивай за самосвала. Виж колко става там. Чакай, Рашко. Не те го уби. Олевай. Васе, ти ще умреш, бе. Да, виждам. Давай, Рашко. Право. Право. Тимворк. АФК. Е, мизерника ще го трябва. Беше АФК. Правеше си... О! Дюна умря. Право, бе! Давай го и тоя. Обаче за вас идва нещо много лошо. Идва нещо. Ще гърми, този ще гърми. Умря. Бум. Това е време да го сменя. Вагрант, ау. Това е бързо, но... Дали бе? Да, лесно него, бързо, бързо. Ела, ела. Пате! Той ще ме убие. Мале, чакай, чакай, че... Отивай, помагай му на твоя бързо. Как ще такова? Аз съм на един удар, бе, пич! И той не е едно, ама... Трябва да се поправя. Ех, пацифист. Здравето е преди всичко. Не. Смяна? Грешка. Не смяна и не смени, не смени. Махни, бе. Къв си прост, леле, мале, объркваш ме, как е възможно. Трябва ми нещо... А... Не ти трябва нищо. Трябваше да останеш с бъгито. А, наша е с добра кола. С бъгито този ще ще ме потруши. Метни му се, качи му се отгоре, да те вози. Чакай, чакай. Леле, стига ми дава бокуци, бе. Колко време има? Казвам си с мини ванове до края на играта. Последна смяна, чакам я. Рашко, внимавай какво правиш. Рашко да не вземе да си смени и той. А, този е сменил, добре. Привиан, по-добре. А, брат, тук аз не мога да... Тук не разбереш, че си лек на перце. Да. А, но поне ставам за примамка, браво. Рашко, не се самоубивай! Рашко е жив. А този какво ще му направиш ти? Ти си аз ще мина под него. Аз спойлера ти мога да закача, ако минеш под него. Аз ще мина под него. Така. Мини под него и го закачи с спойлера и така ще мога го изпуташ. Брат. Гумите му свалят много хилт обаче. Да. Браво. Добър удар. О, браво, браво, Раше. Няма Рашен да се. Влез зона, влез зона. Той ще ви убие по демидж просто. Три, две, едно. Няма, сега ще го изкараме. Рашко умря! И ти се обърна. Айде.
Брат, защо гумите свалят демидж? Защо гумите свалят демидж? Как да го победим? Окай да не стоиш под гумите му. Ама то няма къде да застана другаде. Еми, късмет. Айде с москвичо напреде! С москвичо! Това е някакво... Добре, може би е Нисанче. Не знам и аз какво е. Нещо яко бе... А, Рипър ми даде, добре. Стига бе... Съм карал Рипър от много време. Нашия... Ей, туризмо. За мен е Афа като. Ей, тъпо ли те? Това Афа е мое. Оп, браво бе! Наш, внимавай. Оле, какво ми причиниха? Бързо, репер, репер, репер. Ва майка ти. Този пич лефтна. Оле, гонят ме, гонят ме, гонят ме. Човек, аз ще умра. Не! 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 Бързо, бързо, помощ! Револтър! Репер! Репер ми трябва бързо с револтъра, ще ги направя на сол! Века съм на един удар, а някакъв червен ме гони обаче. Миризливец! Няма никъде репер. О, не, аз умирам. Човек ще умръ с най-добрата кола, разбираш ли? Защото няма репер никъде. Ало. Къде има поправка? Алако. Ай, револтър, труп. Ти си труповолтър. Да! Искам поправка. Ето този ще ти той какво направи? Прости хора има. Но е... Айде... Само да те докосне и си мъртъв. Защо никъде няма беглец, поправка? Беглец! Та ще бягам цял рунд на мен. Ти ще се убиеш от толкова самоудряне. Лъкни. Айде... Наша! Айде... Нашия ме пипна. Мисля, че има още живот. Нема поправки, нема... Мъртъв си. Добре, какво се случва, бе? Някой ги събира веднага, като се спалнат. Има една в центъра обаче. Ето я. Отдолу, давай, давай. Пате, ще оцеля, не мога да повярвам! Оцелях на 0 хелт! Ей, сега ще ви съсипя обаче животите аз на вас. О, червения, червения мъртъв. Изи, изи. Гоги. Ей, okay. Не мога завива. Дай ми, револтър. Гогинката, сплескай го. Покажи му на Гогито, къде давай, си наш, е. Уби го! Рашко! Този наш ли е наше? О, ма е. Нагоре, нагоре, нагоре. Теди, е, той е с мотор. Дай му на моториста. Няма, няма какво да му дам. От другата страна има доста автомобили. Автомобил. Карам аз. Няма кой да ме спре. Гери как седят на смените, човек. Има супер кола, където няма няма. Ела такси! Гони го, гони го, гони го! Трябваше да го удариш преди да скочи. Саш ще отиде на смяната и ще ви направи. Долу, долу, долу! Чакай, чакай, Лянка. Това ме притеснява. Не, това е шит. Не бой се. Да, но... Долу ли те притесни? Така, притесни, долу! Притеснен се чувстваш. Еми, за малко. За какво малко? Скок под скок като зайка. Хайде влизай, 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 давай, може да скочиш между дупката, Василе. Пусни бързо да скочи между дупките. Абе, си сляза, аре, си сляза по пътя. Абе, смутаняк, като ти кажа, ми се довери, бе. Ела, пиленце. Бе, давай, блъсни се в него. Горкия квадратен пикап. И остана само един. Който е айде, някъде... Айде, ти ми го гони, какво чакаш? Чакам да слезе, няма да се катеря нагоре. Ой, е долу. Къде е добе? А, еми те го убиха го. Рашко! Мачкай! И си най-сляпото куче на света. Наистина можех да направя изключително много победи днес, ако и късметът ми не беше толкова лош. Все пак се радвам, че имаме такава. Надявам се да сте се забавлявали с епизода. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!